Не в храстите, моля ви се, не в храстите. Инди, издесна вънка, ни се виждаш. Гого, ти ни се виждаш. Ела тук отпред. Ела до Ники. Най-малките най-отзад. Какво правите? Еми, ето така, да. Виждате ли нещо? Пащате ли отзад? Да. Кристияна. Абе, гледайте с усмихвайте. Айде, усмихвайте се, зелен нещо, зелен. Леле, колко... Някой ако каже в кой град се намираме и какво правим днеска тук. Прасе! Мартине! Марти, в кой град се намираме? Пловдив. Повтаряйте, ние се намираме Кажете де, сериозно. в град Копривщица. С нетърпение очакваме да посетим Музея на хляба, Изправи се, ни се вижда. където ще приготвим една стара рецепта за хляб, който се умества с... Абе, спри се малко, бе! Ох, много смешната си! Това не беше включено. Кеви, иди отзад. Кеви, иди да те хвана за спомен. Така, каменна сол и каменна сол, брашно и пепелява вода. Ще направим много цветни хлебчета, които ще си хапнем с апетит. И тъй като нашите родители са тук с нас, ще им дадем и на тях. Ех, че е хубаво!